Един папарашки клип. Аз съм на... Какво си ти? Ама миналията победих с... Аз съм на 9. Добре, че пише резултата. Айде! 3 на 2! Айде! 4 на 2! Калата вкара гол. Каляне! Дай Какво става? Видео ли ми правиш? Да. Ще го качим в YouTube канала. Да го има! Да те има, Каляне! Ето заснемаме много спорван двубой на айс хокея. Къде се намираме, бе? В боулинг? PlayStation! В Joy Station. Да направим реклама тук. Yes! И това, ако загуби, той е паднал на земята. Не викайте толкова, Бела. Още две име достигат. Още едно име достигат. Yes! Още две. Yes! Още две. Доколко играте, бе? Ето ви джиката, да. Аз помагам и на двамата. Абе! Каляне! Много спорваме. Помагай ти! Си ми помагал, бе! Чак ти помагам! Що дойде въобще? Ето го рожденото. Си ми помагал ти! Yes! Ето! Свърши! 9 на 5! Край на матч. Загуба. Ти инкасира загуба, Валко. На любимата игра. Я покажи Спонж Боба. Бе, Валко! Какво правиш, бе, човек? Защо го ритате това?